Това OmeTV видео няма да е като останалите. Днес ще правим OmeTV Speedrun Challenge. Тоест имаме ето тези 8 предизвикателства, които трябва да направим, или по-точно 8 неща, които трябва да намерим. Човек в кола. 3 пъти трябва да ме скипнат подред, да ме убият или препсуват, което да намерим дядо или баба и обратното да намерим някакво малко момче или малко момиче, примерно, да ме разпознаят, да взема инстаграм на момиче, предполагам, не съм още мръднал, и да намерим някой от LGBTQ, т.е. да. Ще им спрос за колко време ще успеем да го направим. Ако нещо не успея, наистина не мога да направя, а може да направим втора част, където се пробвам отново и вие отдолу може да предлагате вашите предизвикателства. Също ако ви кеф такива видеа, абонирайте за канала, имам други социални мрежи в описанието, също може да последете и направо викам да започваме 3, 2, 1. Let's go! Какво става, брат? Какво става? Как сме? Убивам ти. Какво е, брат? Ако ми се усмихваш така и ми се облизаш, брат? Това е малко гей, човек. Да не си гей, бе. Да, не съм. Слаб си на Майнкрафт, брат. Ти да не знаеш кой съм, бе, брат. Че ми преща. Кой си? Брат, верно ли си Пепо БГ, бе, брат? Хайпер конк ли ще да кажа? Не, бе, Пепо. Моля ме качи в клипче, брат, моля те. Да, може. Ама кой съм аз, брат? В кого клипа искаш да бъдеш качен, брат? Това не мога да разбера. Кажи го, брат, просто го кажи. Брат. Е, това е, мерси, брат. Мале, ето. Едно от едно. Ей! Крачките си бръща на този микрофон. Възпалю! Това Здрасти. какво става? Откъде ти е варишка? Откъде ме виришката? Ще се разбере след месец, може би повече. Да. Тъй, правим little stop. 3 минути, значи принципно обидиха. Убиха ми микрофона, че плюя по микрофона и някакъв тръм ме пособа ме скипнаха. Тъй, че ще го пишем горе. Ще го пишем примерно. Според мен ще има още кой ме убие, така че няма да се бавим, продължаваме. Що ще умира, бе? Какво става? Те лагват, слушай се. Така на хиляди. Омага. Добре, не знам ли ме скиптаха 3 пъти, ма бяха само 2. Примерно. Пак, 2 пъти пак. Остава. Още ми е, човек. 1. 2. 3. Бам! Окей. 3 скипа подред. 3 скипа подред. Да. Това ще го борим да за сега. Ако би трябвало да се бори, човек. Нищо. Според мен пак ще му убия, така че. Какво става, момчета? Бира, бе! Бира ли, бе? Добре. Това... окей. Това вече... Пича вече трябва такова. Човек, кола между другото, окей. Какво ни остава реално? Да намерим някой стар? Намерихме някой стар. Аз го скипна. Нищо. Ще намерим нов. Не съм много сигурен. Дете. Дете какво значи, човек? На под 12, примерно. Мисъл, защото вече са тинейджери на 13, така че... Да. Дядо, баба, ясно. Да взема инстаграм и да намерим някой... Окей, то... Мисля, че ще успеем да го направим доста бързо. Продължаваме. Газ, някакво губим време. То със сигурност беше много малък. Не, то със сигурност беше... Не, какво пиша? Мисля, ще го борим. Ви видяхте ли го, бе, брат? Добре, продължаваме. We're on the grind, guys. Какво става? Нищо при тебе. И при мен, откъде си? Бургас ти. Бургас. Аз съм от Варна. Ще ги сравняваме ли? Кое е по-добро? Варна. Не. Кой набор си? 07. 07. Хубаво, ай, чем да търся един приятел. Окей. Фак. 07, вземам ли инстаграм 07, човек? Тратни гелове. Фак. Аз Не. Какво става отзади, човек? И с те хелове, какво правиш? Някаква колекция ли? Защо всеки наблюдава хиловете, малко ще ги махна? И какво пен на карти? Това добре дебел ли е? Или просто
рисунката е зле или не знам. Изгледа сякаш да е бел човек. Не бе. Извиняй, братле. Колко си луд? И просто питам. Ти си ютубър, нали? Обаче не мога да се такой от всичките. Ти ме знаеш ли, бе? Абе да бе, гледал съм там отдавна. Значи, вапци на тебе и отгоре. 40 има, не? Не бе. От Варна съм. Да. Май не си от Варна. Тъй ли бе, шматка? И ти май не си от Варна, бе. Стой там отзаде. Мале, кажете ми, че има момиче от вас, което е бисексуално. Кажете ми. Не, Мамка му. Аре бе. Мамка. Изгубиха ми толкова много време, човек. Какво правите, бе, човек? Нормални ли сте? Би се, бе, брат. Добре, сега малко ще е сложно, защото камерата е обърната, значи момичето от дясно май. С очете, не с очете, дай от другото дясно. Точно така. Чай, от кой град сте първо? Пазарджик, добре. Имаш ли Инстаграм? Да. Да, го напиша. Добре. Айде лека. Човек, кажи ми един сериозен въпрос. Виждал ли си гей или лесбийка нещо? Можех толкова много по-бързо да го комплитна, ако просто не си губих времето с нея. Мале, много съм бесен. Някой от вас има ли друга сексуалност? Освен мъже. Фак, мамка човек. Просто търся момиче или момче, което е, нали, гей или бисексуален или нещо от сорта. Не питайте защо, просто търся. Не, защо? Кажи ми, защото ми стана интересно. Виждали ли сте в Ome TV за сега нещо такова? Да, ама днеска? Да. Да, бе. Да. Момиче или момче? Момче. Момче гей има в момента в Ome, така? Да. Добре. Това беше много гей от моята страна. Той също... Брат, гей ли си? Да, ти. Гей с нисна. Да. Yes, брат. Yes. И ти ли си? И ти ли? Брат. Открих гей. Не знаеш колко време търся гейдан. Мерси, брат. Това е. Истинска легенда, човек. Истинска легенда. Късмет с мъжете, брат. Гей ли си? Брат. За жалост не съм, човек. Не ми трябваше да си. Човек, добре. Начинът, по който завърши, ме кара да си мисля, че е гей. Пък и той реално дори остана да намерим само дядото. По 30 минути. Мисля, че е по 20. Не, ако реално не си бял добре. Искам някой дърт. Плиз. То беше дърт, човек, ама... Не знам дали е бил достатъчно дърт. Ще му дам още малко шанс. Точно ме интересува яки момичета. Ние в момента сме на спидран. Ние търсим само единствено. На колко си... Добре, беше дърт. Не може да ми кажете, че този не беше шибан стария човек. Не може да го отречете, Това е моментът, в който комплитахме днескашния челендж 25 минути и 14 секунди, малко по-малко от 25 и 14 реално, някъде към 25 минути успяхме да комплитнем челенджа. Ако искате още такива видеа, абонирайте за канала. Коментирайте нови идеи за спидран челендж отдолу и идеи като цяло за Ome видеа, мога правя някакви предизвикателства, каквото предложите реално, ако ме изкефи, ще го направя. Да, другите ми социални мрежи са в описанието и чуме се че видео. Гледам, защото много ги владея. Аз бях с козунах и вял прах на шибаната алея. Вся в клуба си без нея. Ще пожалея, смях и се смея. Отгоре въгледам, защото много ги владея.